Какво става, хора? Аз съм Павел Колев. Хрумна ми да направя нашия гест Моло Секретаран. Ицо е много голям фен на FIFA. И аз с помощта на ето тази апликация на телефона ми реших да изключим телевизора му, докато играе мачо. Много лесно работи, просто натискам копченцето. LG. Тендам. Вижте какво се случи. Защото викат, че е мали от лампата, да. За последен път пускам те. Нещо загрява явно. Ламата, ламата космата, ламата космата, ламата космата, ламата космата! О! Коста, вкарали си ми гол ли? Браво, с първото за косъм ще направя дуспа, даже не знам какво да става. Дирате. Сега! Дано да я хвана. А да не е по този кабел. Ето го. Бери. Стигаш, ооо. Гад при малко спря да гасне и сега се почва. Как се замени? Бати гол е това. И що така бе? Трябва да нещо му направим. Тъпата берба гледай чак. Браво берба. Браво ми бе. Ооо. Тук. Що става така? Чакай да го изключи сега. Не си почива. Беш, сега па се пусне сам. Не, и не пусне. О, браво, Стекеленбург. Стекеленбург. Няма да се мърча. Защото е сам срещу вратаря. Чакай, взимам с вратаря, по-то ще е сам. Ми слабо ли, човек? Ми слаб ще е. Виж, сега ще се пусне сам. Ана бас. Аре, баб, при малко как... При малко как се пусна? Пет лева, пет лева, пет. Аре! Аре! Предател. И 34. Предател. Пет лева. Нет, ти си бил от една седмица. Съм четвърта дивизия. Как се върна в трета? Що ми го причини?
Чакай да пусна Челси поне. Значи могат да си играят спокойно. Що ми трябва живот? Трябва да спечела и двата мача. Четири поредни загуби. Аз се чудя, защо тук, като съм сам и не гаст. Насочвам тъпите дистанционни нататък. Че тъп в интернет. Ето го. Виж, че е на това път. Съветка, за да имам съплея. Какво става, хора? Аз съм Павел Колев и благодаря, че гледахте този клип. Харесайте Facebook страницата ми и се абонирайте за каналите ми в VBOX 7 и в YouTube. Не забравяйте да гледате клипа от миналата седмица, както и клипа от по-миналата седмица. Аз съм Павел Колев и ще се видим, когато се видим.